Здравейте! Сега ще изям тези две Хари Потър яйца. Това е Kinder Joy и тук на опаковката си пише Хари Потър. Ето ги и двете яйца. Едни и същи са. Сега, дай ще ги отворим. Кое избирате? Сега трябва да гледате и се замислите в кое ще изберете. Чакайте малко. Сега ще ги разбъркам в тази кошничка. Много хубаво си представете. В едното няма плима. Много добре си помислете. Така, сега ще дойдам. Сега. Кое избирате? Това или това? Аз избирам това. Си! Мама мия! Това. А това в кошницата.